Здравейте, приятели! Аз съм Ваня от Хартиено вълшебство и днес ще заснема видео на това как да си направите шоколадница, като използваме безплатните дизайни от групата за предизвикателство Юли. Необходимите материали, които ще са ни нужни, е един лист А4. Аз предварително съм го нарязала с размер 21 на 28,5 см. Още едно листче с произволен размер. Него ще го използваме за декорация. Предварително съм изпринтирала надписи честито кръщене. С синьо и с черно ще видя кое ще използвам. Ето и подготвените, изпринтирани вече дизайни за декорацията на шоколадницата, които показах вчера във видеото. Изпринтирала съм и още един лист с размер 20,5, мисля, че беше на 20,5. Него също ще го използваме за декорацията. Малко цветя по избор. Ето тук листчета. Ще използвам лепило, пандълка за завързване, ножица, биговачки и да се захващаме за работа. Аз имам дъска за биговане. С нея ми е по-лесно и по-бързо да биговам. За тези, които нямат, взимате една линия и почваме да биговаме. Така, от тази страна, от дългата, биговаме на 9,5, 10,5, 20, 21. Завъртаме листа, биговаме на 1 см и на 20, като от всяка страна трябва да има по 1 см. Така, ето това разстояние е 7,5 см. За да ми е по-лесно на мен, брой 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 цяло и 5. Така. И тук по този начин пак 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Чакайте, изпуснах 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 цяло и 5. И вече схемата за шоколадницата ни е готова. Махам дъската за биговане и почвам да режа. Режем от началото до тази чертичка, която направихме. Така. Ето тук по този начин, защото ще се сгъва. От другата страна по същия начин. Чакайте, че не се вижда. Хоп. Хоп. Така. Трябва да получим ето такъв вариант на хартията. Сега взимаме и почваме да сгъваме всичко, което сме биговали. Завъртам. Ето това тук ще е джобчето за шоколада, ще се мушка.
Когато залепим, трябва да изглежда по този начин. Но аз лепя вече когато е декорирано, защото ми е по-лесно за самата декорация. Така. Заготовката за шоколадницата вече ни е готова и я оставяме настрани. Ще са ни необходими още няколко неща, забравих да кажа. Ще са ни необходими и 3 листчета с размер 9 на 18,5 и едно листче с размер 7 см на 18,5. Това е за ето тук, когато декорираме, защото аз с тези размери, които ви показах, само да покажа, ето на тези, нали, трябва да сложим подложка, за да стои по-хубаво. Аз използвам ето така. Или пък после дизайнерската хартия върху тази част. Така. За тези, които нямат тримери, взимаме ножичката. Аз имам, но сега ще ви покажа. Взимаме ножичката и режеме така. Това е за гръбчето. Изрязахме хартията. Ето я. Ето как ще изглежда. Слагаме подложка. Ето така. Ето. Така. Сега трябва да си отрежем панделка, с която да завържем шоколадницата. Взимаме наоколо. Ето къде даже ми е скъсана. Хоп. Така. Само да потърся линийката ми трябва. Моята линийка 19 см е височината. Взимаме едно моливче и отбелязваме 9,5, което е средата. Тук, на тази страна. И ето тук по средата, защото на него трябва да залепим панделката. Така. Слагаме лепило. Хоп от едната страна и от другата. Малко така разнасям. И залепям. Като аз затварям ето така, за да изравна панделките, да няма разминаване. Притискаме. Така. И вече пристъпваме към декорацията. Взимаме подложка, лепим. Притискаме хубаво, за да може да се залепи.
Ето тук по този начин. Слагаме лепило. Разнасям масичетка. Центрираме. Това картонче ни остана. Него ще го залепим ето от тази страна. От вътрешната страна на корицата. Слагаме лепило. Така. Ето, това го залепям ето така. И на него слагаме лепило. Така обръщаме и почваме да декорираме предната част. Така. Ето за тази част. Аз съм изпринтирах допълнителен лист. Вие, ако ви хареса и така, може да го оставите така или да го декорирате.
Аз сега ще изрежа парченце с подходящ размер. Ето, изрязах и ще залепя ето тук. И нашата шоколадница е готова. Сега остана само да я залепим. Така. Слагаме лепило ето тук. Тук. Чакайте, не ми е удобно. Ето. Отдолу. Сгъваме по този начин и притискаме. Ето така. Хубаво притискаме, за да се залепи. Ето. Така. Повтаряме действието и от тази страна. Слагаме лепило тук. Затваряме, изравняваме ето по този начин и притискаме. Ето. И нашата шоколадница е готова. Сега вече ще изрежа надпис и ще декорирам. Избрах ето този надпис. Така, взимаме картончето, което ви показах преди това. Ще залепя по този начин. Като гледам това разстояние да е еднакво, вие, ако желаете, може да си премерите размерът на етикетчето и с 0,5 см да изрежете по-голямо. Хоп, ето. И моето етикетче е готово. Така. Мисля да го центрирам ето тук. Ето така. Да сложа едно такова цветенце. Да сложа може би ще е отгоре. Преди да съм залепила, подреждам, за да видя как ще стои най-добре.
И как ще ми хареса на мен най-много. Ето така, може би. Я да видя това дали ще го слагам. Нещо такова. Да. Пускам пистолета за топъл силикон да загрее и почваме да лепим. Докато пистолета загрее, аз ще залепа етикетчето. Така. Него го лепя с лепилото, докато цветята ги лепя с топъл силикон. Така, отварям шоколадницата и притискам ето така. Тук внимателно да не притиснете и да смачкате джобчето. Така. И вуаля! Нашата шоколадница е готова. Завързваме. Ето как, хоп. Така. Може крайчетата на пандълката да ги обгорите с запалка и е желателно да не се разнищват. Ето. Надявам се да съм ви била полезна. Хубав и усмихнат ден от мен!